Здравейте, започва дневникът на Венета. Днес ще си говорим по темата "Дъщеря ми проституира". Как става така, че малките ни сладки момиченца изведнъж се променят, престават да общуват с нас и започват да се държат агресивно? Може ли да съществува приятелство между майка и дъщеря и кога съветите се превръщат в категорични забрани, които карат тинейджърките да вършат абсурдни неща? Надявам се, че през следващия един час ще намерим отговор на всички тези въпроси. Първата ми гостенка днес е самотна майка на 18-годишна дъщеря. През последните няколко години тя става свидетел на всички негативни промени в характера и поведението на своето дете. Какво е преживяла и успяла ли и днес да изглади отношенията с своето собствено момиче, ще разберем от самата нея. Моля за вашите аплодисменти за Звездомира Чапарова. Здравейте и добре дошла. Сериозна, тежка тема. Заповядайте. Притеснявам се и аз как да започнем нашия разговор. Какво се случва с вашата дъщеря? Къде е тя в момента и как започна всичко? Тя е там, където е възпитал отдел за закрила на детето. Тя е там, където получи обучение за това. И аз не знам къде е. От кога в неизвестност? Ами, последно видях октомври месец, миналата година. Беше се прибрах я, измъкнах я от лапите на един сутеньор. Но на петия ден сутеньора дойде. Вкъщи, у вас? Почва да звъни. Какво й каза по телефона, не знам. Тя почна да буйства, извика полиция. Полицията я изкараха от нас и я вкараха в лапите на сутеньора на ново. Полицията му съдейства на него. А тя имала ли тогава 18 години навършено пълнолетие, за да може тя беше прави на 22. каквото... Това става миналата година, да. А кога започва всичко? Кога вие разбирате, че става нещо с вашата дъщеря? Значи аз усетих, когато тя завърши 7-ми клас и 8-ми клас отиде в града. Ние живеем в квартал, значи в централната част на града, когато смени съучениците си, когато смени училището. Тя е от втори или трети клас с епилепсия. Пи лекарства, ходим редовно на прегледи. Аз усетих, че нещо става с нея. По-изнервена. Да, какво започна да се случва? Ами, по-изнервена взе да става, взе да отговаря. Това го смятах, че е с... От пубертета, сигурно, пубертета. Да, 7-8 клас. Да, но в един момент аз открих лекарствата. Кои лекарства? За трилептала, за епилепсията. И се оказа, че тя не си пие лекарствата. Умишлено ли го е правила да не си пие? Било и писнало тези лекарства. Така тя казва? Да. А то е задължително да се пие всеки ден това лекарство? Това лекарство трябва да се пие в този момент, до който всеки ден по схема, сутрин, обед и вечер бяха, трябва да се пият до тогава, докато се направят 5 години и няма припадък, спират се лекарствата и след това, ако още 5 години не направи припадък, значи се е излекувала. Добре, тя когато спре да го вземе това лекарство, каква е опасността? Тя ще започне пак с тези епилептични припадъци? Ами, тя правише, значи тя има само 2 или 3 по-тежки такива епилептични, имаше малгрант припадъци, вглежданията с страшни главоболия, но тя трябваше да ги пие тези лекарства. И тя какво ви казва? Не искам да ги пия. Да, викам защо не искам. И 3 дена след това аз в компютъра и на скайпа разбрах, че тя е започнала да взима наркотици. Как го разбрахте? Какво пише в съобщение? Те си споделяше с приятелка, друго момиче от същото училище, къде ще отидат, откъде ще си купят, как ще вземат. Тя казва, но мама ми дава само 5 лева на мене, знаеш, че ограничени са ми парите, няма да ни стигнат и за цигари, за наркотици. Значи по това време не е работила, не е имала собствени доходи. Не, тя беше 14 годишна. Това са парите, които вие давате, дневните, това са дневните пари, карта плюс 5 лева, за да има за закуска, да отиде за обяд да си купи. Това са нормални едни 5 лева за едно дете. Тя отива да си купува с тях наркотици. Тя е на 14 години. На 14, да.
Значи аз като всеки един родител, притеснена, разговарях с нея, споделих с... Казахте ли, че сте видяли този разговор, защото много деца биха се изнервили, ако майката чете скайп разговор? Между нас двете никога не е имало тема табу. Ние сме живели цял живот двечките. Тя никога много добре знае, че... А къде е бащата, защо двечките? Ами бащата реши, че не трябва да бъде баща. И се разведахте. Разделихме се още преди да се роди тя. Той реши, че не може, не трябва да е баща. А не ли присъства изобщо в живота й? Не. Един единствен път, когато детето трябваше да замине на турне с танцовия състав на читалището в Гърция и трябваше да се изготви задграничен паспорт. Той трябваше да си даде съгласието. За паспорта да се разпише, трябваше да се изготви пред нотариус документ, че детето може да напусне България и с трети човек. Но ние си платихме този подпис. Как го платихте? На него му той дадахте поиска пари, ние му ги платихме. Колко пари? 1000 лева тогава. 1000 лева? Да. Само да се подпише дъщеря му да отиде в чужбина? Да, и има наглостта да поиска... Добре, ако отидеме пред нотариус да се подпишем, това струва 6 лева. Как на него трябва да му дадете 1000 лева на ръка? Дадохме му, защото детето, аз исках детето да не страда. Да, и той ви е изнудвал заради щастието на детето. Това му беше награда, че е била водеща на... Имаме такъв празник, Аспарухоопей танцува. Тя беше 2 дена водеща от сутринта до вечерта с още едно момиче. Това и беше награда за да отидат на този фестивал в Гърция. И има наглостта да попита какъв подарък ще му се донесе оттам. И детето му каза, ако мама не беше ти платила, щеше да ми даде повече парички. Сега ще имам пари, вика, само за мен. И след тези наркотици... Това било единствения контакт с баща и когато той ви е изнудвал за тези 1000 лева. Това е единствения контакт с баща. Тя на 14 години няма... Не, тя тогава беше някъде... Не, имам предвид към датата, в която започва на наркотиците. Тя на 14 години няма постоянно присъствие на мъж вкъщи, баща, който да я подкрепя, има епилептични припадъци. Никога не е имало и приятел. Сменя училището. Сменя училището и там вече... И там започва всичко. Явно там другите деца, които са учили в града, защото в нашия квартал, да ви кажа, тези наркотици сега започнаха да се развиват. Тогава беше някакси... Как реагира тя, когато става ясно, че вие знаете, че тя употребява наркотици? Какво казва? Значи, тя започва да казва, мамо, аз съм опитала един път и ще спра. Няма да продължа. И вие вярвате ли? В начало му повярвах, защото никога не сме се лъгали. Разбирате ли, аз винаги на открити карти с нея съм играла, винаги съм се допитвала. Повярвах. А какви наркотици тя тогава употребява? Тогава беше марихуана. И аз му повярвах, но започнах да бъда по-мнителна. Започнах да бъда по-внимателна, по-осторожна. И забелязах, че започна да изчезват и пари от нас. Тя взима за да купува наркотици. Пари, краде. За да краде купува. Вкъщи. Какво С какви суми? Какво взима? Големи, огромни. Колко? По 20, по 50, по 100 лева. В валута изнасяше. Държа да кажа, че аз съм работила като Елза Варчик в короборемонтен завод Одесос. Много мъжка, много трудна професия и много платена. На него период корабостроителния нямаше работа, но КРЗ-то имаше работа. И вие имахте някакви пари в къщи, от които тя почна да краде. А от други хора... Това са парите, които са ми в портмонето и вечер като лягаме, сутринта ставам, виждам, че няма. Да. Значи аз допълнително ходих и на час пром. Значи, от завода работя първа смяна, след обяд ни взимаме някакъв обект, отиваме 5 колеги и оттам в съботата виждам, че носа някакви си 600 лева в къщи за 5 дена. И на другия ден ги няма? Не, на другата седмица аз в четвъртък почвам да търся от колегите си пари на заем. Казвам, нещо става тук, какво става с тези пари? А тя започва да взима от вашето портмоне. От други хора взимала ли или е само от вас е почнала да краде? Значи това беше само от началото, мен. Започна и злато да изчезва от къщи. Къде е, не знам. Къде е, не знам. Абе, Ники, нали, пред тебе проим паричките, бе, мами, описваме ги двечките. Значи, опитах се да го решим този проблем между нас двете.
Нали, защо бе, маменка, не дей така, каква си лишена, от какво си лишена, кажи ми. Не съм аз, ти не можеш да ги броиш. Аз съм на училище, да, ходеше ли? Ходеше на училище, правеше много малко отсъствие. А вие проверявате, говорите с учителите? Обязателно. Това значи, че аз в седмицата поне един път си чувах с класната. С класната, тя казва, че отива на училище. Да, казва, че отива, бяга по един час, но кой ученик не бяга? Кой ученик не бяга? И в един момент изчезна много по-голяма сума пари. Колко? Много. 1000 лева? Не, по-малко от 1000, някъде към 350, толкова. 350 и голямо количество злато. Казах, не може така, ще потърся детска педагогическа стая. Опитаха се съседи, приятели, близки. Значи аз винаги съм събирала с много образовани хора, хора с стабилни семейства, хора добре седящи в обществото на град Варна. Имена няма да споменавам. Високопоставени. Как се събирате? На рождени дни, на ваши? На наши, на тяхни, на именни дни, просто на гости за Велик ден, за Коледа, за Нова година. Това беше много в месеца, поне по 2-3 пъти се виждахме. Да, това ли е нейната среда или тя си има и друга среда, с която почва да се събира? Или само тези високопоставени хора? Значи, това беше средата, в която аз исках да я вкарам. А тя си имаше в училище друга среда. Да. Значи явно там е попаднала на деца, които не са били вкарвани в такава среда. И лошото се учи много по-бързо от доброто и от хубавото. А гаджи имаше ли си тя по това време? Не, нямаше гаджи. Разбирате ли, нямаше гаджи. Аз бях човека, който и купих по-високите обувки. Аз съм човека, който и казах, че тя вече на 14 години трябва по-модерничко да се облича. Аз настоявах вече да се качи на ток, да и купите сутиен. Да. Значи, прашки, казвам добре, и прашки ще ти купя. Значи, разбирате ли, аз бях човека, който изкара една книжка и казах, ето до тук можеш да я прочетеш, да се научим, да се докосваме. Не мога да ви кажа кой е. Аз изкарах книгата. Има такава книга? Да, има такава книга. Това трябва да се повече майки сигурно да дават на дъщерите си. Да, аз го изкарах и го вие сте широко скроен човек. Да, и казах, до тук можеш да я прочетеш, от тук нататък не е за твоята възраст. Да, на 14 години. А тя до там, докъдето вие дадахте да я прочетете, тя прочела, не предполагам. Предполагам, че е прочела, не съм я следила. Да. А на практика започна ли вашите съвети или... Не. Значи, на майката съвета не се чуваше. Майката била по-свитичка. Каче ли беше враг. Да. Но тя била като цяло по-свитичка, щом се наложило вие да й купувате токчета и да й давате книгата как да се докосне. Да, свитичка. Добре, в кой момент това свито момиченце стана проститутка? В този момент стана, когато аз помолих господин Бойков. Той ми обеща детска педагогическа стая. Той обеща, че като е дрогирана, ще направим протокол. Аз ходих и на психолог, и на психиатър. Да обясних случая какъв е, да поработят с нея. Жената каза, дай ми протокол, че полицията се е хванали, че е така. Казвам, Бойков, какво протокол? Бойков, нали? Да не помисля, че говорим за Бойко. Говорим за господин Бойков от детска педагогическа стая в Варна. Казвам, дайте да видим какво ще направим. Като е напушена, ще извикаме полицията и ще направим протокол. И тогава се реагира, трябва да я хванеме на място. Да, обаче той отказа. Тя беше дрогирана в къщи, дигаше панаира големия, дойде полиция, изведе ги. Дежурните ми казаха, купи тест, ела, господин Иван Бойков е дежурен. Ще направим теста, ще направиш протокол и вземи мерки. Значи, обаче, какво стана? Вие го купувате? Отидохме там, той ми каза, че не може да направи тест, тъй като била непълнолетна. Нали, вие сте майката и тя там под ваша опека може да се случи аз настоявам. Закона не ми разрешава. И казвам, аз настоявам, аз съм закона, аз съм представителя. Аз ти гарантирам, аз ще подпиша. Дай да направим теста. Не мога. Защо не може? Как го обяснявате? Отдела за закрила на детето се занимава. Значи, да ви кажа, че в закона де-факто има пропуск.
Какъв има е този пробойна. пропуск? Какво пише? Или не пише? Ами, оказва се, че полицията не може да прави тест на непълнолетни деца. А майката може ли? Майката може да прави, но този тест не е миродавен пред органите. Пред на вас за какво и беше важен този тест? Вие всъщност знаете, че че тя беше важен този тест, за да може психолог да започне да работи с нея. Иначе не става. Иначе не става. Да. Господин Бойков взема и ме, защото аз като му казах, ти като не искаш, аз ще отида при по-големия ти шеф, викам, за да видим... За да направим теста. А тя през това време държи ли се агресивно? Как се променя тя? На другия ден сяда нашия и пише: детето се яви синьо, котлено, бито, прибито, иска да се махне от майката, иска да го изведем от къщата. Да. А тя наистина ли беше синя и пребита? Ма няма такива, те изведоха от къща и той ми я върна вечерта. Без синини, без бито? Без синини, без нищо такова. Това се подава в отдел за закрила на детето, устен сигнал. Да. И почваме да питам. Кой има интерес да изопачава истината? Всички. Кои са тези всички? И полиция, и прокуратура, и отдел, и Държавна агенция за закрила на детето, и кризисни центрове. Това е бизнес, госпожо. Какъв бизнес? Това е бизнес. Те печелят от програми, от услуги. Как се печели по този начин? Ами, значи, мама, татко и аз, една услуга при психолог в ЦОП струва 2700. 2700, които се плащат от държавата, да. Така, един кризисен център при настаняване на едно дете, каквото е СОС семейство риск във Варна, взима пари неправителствена организация от спонсори, от държавата, от общината. И те затова имат интерес да напишат, че вие сте била. Но аз преди около 5 минути попитах кога тя започва да проституира. Какво се случва, че тя става проститутка? Той става, когато значи, оттам я извежда, слагате в Гаврош. Въз основа на това няма полицейска закрила същата вечер. Гаврош е някакъв център? Дом. Тя вече влиза в схемата, в мелачката, машината, която смила деца и която печалбата. Те са просто банкомати. Те просто снасят на някакви си неправителствени организации пари. Значи вие искате да й помогне? Аз отидох в отдела, помолих и в отдела. Те в отдела, опиши ни случая, ние ще реагираме. Да. Описах и случая, разказах го там написмено. Да. Ти вика се отказваш от детето си. Как? Викам, не се отказвам от детето си. Значи вие отивате да потърсите помощ от държавата, защото тя взима наркотици, а тя става вече и изведнъж всичкото се обръща срещу мене. Това е с цел бизнес. Който е минал, който се е допрял до отдел за закрила на детето, всеки ще ви го каже, че там се върти страхотен бизнес. Страхотен бизнес. Добре, откъде е вашата информация, че дъщеря ви проституира? Видяхте ли някъде значи, на улицата? Тя беше в Пазарджик. 6 месеца, под 16 годишна възраст. Отдела, понеже е много загрижен за нея, не направи така, че детето да посещава училище там. Седя 6 месеца без да учи. Оттам задържаха... Само искам да разбера в кой момент вие разбирате, че дъщеря ви проституира. Значи в момента разбирам, след като заведох дело срещу отдел за закрила на детето и срещу полицията. Аз водя по ЗОДОВ дело срещу тях. В профилактичното и дело имаше тамошната на детска педагогическа стая в 3-то районно, но знала накрая, преди да стане на 18 години, някакви си дни, узнала, че тя е била прибирана в трафик на хора. Така е написано черно на бяло. Вие сте черно на бяло, че лицето еди си кое, но не сте я виждали тя да проституира някъде на магистрала. Аз не съм я виждала, но... Вие сте видяли единствено написано в документите. Да, и това е от Министерство на вътрешните работи. Това е от полицията. Попитахте ли дали това е истина? Ами... Кой ще ви каже? Собствен си дъщеря? Ами собствено, дали е истина това? Значи, управителката каза, че не била длъжна да дава обяснение. Това нещо, тази информация не е отишла нито в прокуратурата. Тя е хващана и на още едно место. На Преселца е хващана с пълнолетна проститутка. Има го пак профилактичното. Те двете са с клиент на каквото е Преселци. Ами то е пак едно село, там... И тя заедно с друга нейна приятелка проституира, там са хванати. Тя дъщеря ви не била пълнолетна по това време, другото е пълнолетна. Това пак също го виждате или го чувате от някой? Написано от полицията. Това е написано в документ на полицията. И
Нито уведомяват прокуратура за тези два случая, нито уведомяват отдел за крило на детето. Когато попитахме в съдебна зала управителката на СОС семейство в риск да ни права реклама, тя между другото е подсъдима и за източване на пари за ушкем трафик на хора, давали са там рушвети. Добре, ще трябва само да прекъснем за кратки реклами. Веднага след това ще продължим. Явно Звездомира не може да се справи сама и да намери път към собствената си дъщеря. За това след рекламите тук при нас ще дойде един човек, който ще се опита да й помогне с професионалните си съвети. Не сменяйте канала.